Здравейте, казвам се Георги Гагов, съосновател и пекар в Арома кафе. Искам да ви представя една машина на Sage 980 BTR. Не е BTR като танк, а е Black Truffle е цвета на машината. Предлага се и в иноксов вариант. Какви са основните предимства на машината? Този модел на Sage разполага с система от два бойлера. Единият е за парата и топлата вода, другия е за групата за екстракция на кафето. Също така имаме и пит контрол, който подпомага за поддържане на винаги консистентна температура при екстракцията. Имаме вградена мелачка с стоманени конусни ножове, с 40 опции за настройка на едрината на смилане в 58 мм професионален портафилтър от неръждаема стомана, който събира 22 грама кафе. И ако спазваме дефиницията за еспресо, която е съотношение количество кафе 1 към 2 прямо водата, за 92-94 градуса температура на водата при 9 бара налягане, време за екстракция от 25 до 30 секунди, това е машината, която може да предложи всички тези параметри да бъдат изпълнени. Първите стъпки преди да включим кафемашината, трябва да поставим водния филтър, като го накиснем 5 минути преди това в вода. Винаги първо се поставя водния филтър, след което има опция да се пълни от контейнерът отзад на машината, също така и от предната част на машината, но преди да сипем вода трябва да я поставим филтъра. Ползвайте филтъра не повече от 3 месеца. Машината е снабдена с италианска помпа 15 бара, но има overpressure valve, който гарантира 9 бара по време на екстракцията и освобождава допълнителното налягане, за да не се получи overекстрактното напитка. Също така, за любителите на капучиното и лате арта, машината има вградена функция за поддържане и контролиране температурата на загряване на млякото. Може да изберете дали ще приготвяте капучино или лате, тъй като за лате обема на млякото е повече, за капучино е по-малко, т.е. количеството на млякото в латиерата винаги трябва да бъде съобразено спрямо това каква напитка ще приготвяме, но никога по-малко от средата на латиерата, тъй като млякото ще се прегрее. Автоматично може да нагласиме спиране при определена температура на млякото, да ви бъде загрято от 40 до 75 градуса, като 60 градуса е най-добрата температура за загряване на млякото. Друга функция, която трябва да споменем, е функцията Long Black. За любителите на по-голямия обем на напитката еспресо, може да се нагласи директно от машината, поставяйки чашата под портафилтъра и активиране на функцията Long Black. Машината автоматично добавя топла вода, след което приготвя двоен шот, за да не се наруши кремата, но пък да бъде по-голям обема на напитката. За феновете на еспресо напитката, които все още нямат добри умения в приготвянето, машината позволява да пренесете знанията и уменията на един професионален барист в къщи, тъй като в нея се извършват всичките функции, които са важни за дистрибутирането, правилното смиване на кафето и правилното тампиране с едно натискане на портафилтъра в бункера за смиване на кафето.